С силни изяви се отчете представителният отбор на българската армия в първият балкански военен шампионат по ориентиране в Анталия. След провеждането на средната и дългата дистанция с два златни медала за Антония Григорова и два сребърни медала на курсант-сержант Златина Генчева и редник Станимир Белмъжев, българските военнослужащи оставиха ярка среда в шампионата. Първият балкански военен шампионат по ориентиране се проведе по линията на Международния съвет за военен спорт СИЗАМ. Искам да започна с това, че е голяма радост за мен да мога да бъда част от отбор на въоръжените сили на България за пореден път и още повече в първото балканско първенство по ориентиране, военно. Домакините успяха да ни предложат едни доста технични и интересни маршрути на много сложни терени, с които аз се радвам, че успях да се справя отлично и да доминирам над женската конкуренция, която, нали, предимно беше от Турция и Румъния. Доволна съм и от представянето ни на щафетата, тъй като имаше битка, така да се каже, макар и за второто място. Не успяхме да се пребориме за първото, но имаме върху какво да работим в следващите години и да, дай Боже, да успеем и на отбор на щафета да вземем златото. Но отборно жените също сме на първо място. До година България ще е домакин на второто балканско първенство по ориентиране. Там трябва да защитаваш титли. Така е. Ще дам всичко от себе си и като подготовка, и като възможност и опит да бъда полезна както на отбора, така и моето представане да бъде на ниво. Вярвам, че ще успеем да проведем един отличен шампионат и дай Боже да надскочим това, което, на което присъствахме сега в Турция. Аз за финал искам да благодаря на ръководството на Министерството на отбраната, както и на щаба на отбраната, за това, че бях част от отбора. В щафетата и при мъжете и при жените България взе второто място след състава на домакините от Турция. Трети останаха отборите на Румъния. Полковник Дерибеев, успешно първо балканско първенство по ориентиране? Да, действително това първенство, този балкански шампионат, първи балкански шампионат по ориентиране се оказа доста успешен за нас. Така, както разбрахте, два златни, четири сребърни медала. Изключително така съм доволен от представянето на целия отбор, независимо от кой от състезателите. Също така, една от нашите цели беше и да наблюдаваме провеждането на този балкански шампионат, тъй като до година сме домакини на следващия, втори такъв. Доволни сме от това, което видяхме. Сигурен съм, че ще бъдем по-добри. Ще надградим това, което е направено там. Така че съм спокоен. Ние вече сме стартирали подготовката, така че съм спокоен за това, което ще представим. Също така виждам каква е силата на балканските държави в този спорт. Радвам се, че нашите състезатели се развиват добре в този изключително полезен военно-приложен спорт и ще имаме възможност да представим два отбора като домакини, така че се готвим за едно подобаващо и достойно представяне. За военния телевизионен канал Добрин Иванов и Петър Георгиев.